Каже как се казва. Чакай сега направо ще го въведа на изкуствения интелект, то ще ви каже направо приложението да стане Айде. по-интересно. Ай. Ай, брат. Припах ти яко, брат, си. Ти си бълък. Как? Ти си бълък. Ти си бълък. Съм бе и не съм. Та шак си правиш, брат? Не, жива съм, ето, вече махам слушалки, махам всичко, слагам. Стига, бе, брат. Не съм изкуствен интелект. Жива съм. Жива Реален човек съм. Две камери, значи две камери. Да, Аже, и трета имам, гледай сега. Ако, брат, той на повърка, че. На това мозъка даде ерор. Ерор, да. Вай ще трябва да направи.